От 1991-1992 година на директорският пост застава Хопи Гарабетян. Кръжокът по живопис под ръководство на госпожа Нягалова нарисува картини и пана с маслени бои, които украсяват коридорите и стаите на училището. Ежегодно се представя изложба в сградата на общината. Започва подновяването на материалната база, създават се първите два компютърни кабинета. Годините училището непрекъснато развива своите традиции. Наред с образователните успехи се множат и постиженията в областта на спорта, музиката и изобразителното изкуство. От 2008-2009 година до днес директор е Пенка Даскова. Работата по проекти и национални програми, читалището, мост към училището, училище на две скорости и други помогна да се осъвремени материалната база. На празника на училището беше осветено новото знаме, средства за което бяха събрани с благотворителна акция на ученици и родители. През 2009-2010 година беше открит нов мултимедиен кабинет, в който се провеждат открити уроци и тържества. Второкласниците се включиха в международен конкурс за рисунка по програмата «Безопасност за всички» и екипа на Николай Андронов, Симона Димитрова и Юлия Ангелова спечели второ място и голямата награда участие в международната среща на финалистите от всички страни, участнички, която се проведе в Дисниленд, Париж. На 12 април 2011 година, чест за 50 годишнината си от полета на Юрий Гагарин, открихме първия интерактивен кабинет. Възможности на интерактивната дъска са големи и той постепенно навлезе в ежедневната ни работа. Ученици от училището се включиха в националното състезание ИЦИ Знайко и няколко години подред беше домакин на областния кръг. Класирани за национален кръг сред първите 10 в страната бяха Виктор Стамов, Стефани Николова и Доротея Василева. Всички ученици от трети клас бяха включени в международен проект «Въглеродни детективи Европа», организиран от фондация Time и тяхната разработка. Пътешествие в страната на здравето е класиран на трето място в България. Безспорно е водещото място на училището ни в спортния живот на града. Заслуга за това имат всеотданите учители по физическо възпитание и спорт. През 2011-2012 година нашите лекоатлетки заеха второ място в страната, а участниците в бадминтон пето място в страната. През същата година училището спечели проект на МОН по националната програма «Училището – територия на ученика». Модул подкрепа на целодневното обучение на учениците от начален етап и изгради нов кабинет за целодневно обучение на третокласниците. През настоящата учебна година училището се включи в национална програма «Информационни и комуникационни технологии в училище» и откри нов кабинет по информационни технологии с 12 терминални места. Кабинетът е оборудван по национална програма на Просветното министерство за въвеждането на най-новите IT достижения в образователната система в училищата в цялата страна. Пак по ИКТ в училище е обновен и първият компютърен кабинет, открит преди повече от 10 години в основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Обнови се интериора в стаята на най-малките ученици от подготвителната група. От тази учебна година по решение на Общински съвет се възобнови обучението на деца, които активно се занимават със спорт – акробатика, футбол и тенис. Тук е мястото да споменем спортните успехи на училището през годините. Светла Златева – световен шампион на 800 метра гладко бягане. Иван Стойчев – световен европейски шампион по борба. Николай Терзиев – спортист на националния отбор по хандбал. Красимир Марчев, Николай Илиев – носител на медали на републикански турнир по борба. Ваня Кьосева – баскетболистка в националния отбор. Техните имена ще останат записани с златни букви в историята на училището. Тази година най-успешната състезателка на бадминтон клуб Горна Оряховица Христомира Поповска завоюва 3 медала от държавното първенство за юноши и девойки до 15 години. Златен медал по борба спечели Галин Ангелов, който стана републикански шампион при момчетата в категория 47 кг. Мисията на нашето училище е да образова и възпитава децата в училищна възраст, като създава условия за развитието на индивидуалните им способности. Нашите учители носят огъня на знанието в себе си и го раздават на своите ученици. Учителите не забравят основното послание на светите братя. Продължават да се образоват и да ценят българското, да изграждат територия, на която младите хора да успеят, да се изградят като личности с достойно отговорно поведение и да получат своите шансове за бъдещото си реализиране.